Здравейте, аз съм Илко Биров, а това е първи стъпки в китарата урок 10. Това е последния урок от моя курс Първи стъпки в китарата, но няма да е финалното видео, което качвам в YouTube с китарно съдържание. Ако има дадена тема, която ви вълнува, интересува, ако искате да питате нещо, ако винаги сте искали да разберете нещо за китарата, но никога не сте имали смелостта да попитате, бихте могли да го направите в коментарите на това видео. Ще се радвам да чуя вашата обратна връзка за курса, дали той е бил ефективен, дали той ви е помогнал. Така, днес реших това видео да го отделя за научаването на една песен на един от любимите ми singer-songwriter артисти от България за последните няколко години. Това е Ива Янкулова или Ива, както е нейният артистичен псевдоним. Това е нейният дебютен албум Fish Tears. Песента е шестата от албума, тя се казва Casino. Писана от Ива, китара и бас изпълнени от Ненко Милев, барабани изпълнени от Радо Казасов. Песента е аранжирана от Ненко Милев. Препоръчвам ви много силно музиката на Ива. Ако не сте слушали, ще има линк в описанието на видеото. Това видео е разделено на различни части и всички тези части съм обозначил в описанието с различни timestamps. Така че чувствайте се свободни да преминавате на тези части, които ви интересуват. Сега ще чуем половината от песента, защото структурата се повтаря два пъти. Ето я и нея. I paid the price, I paid it twice, I paid it 3 times in a row. I've lost control, you took the dice right when I couldn't see and played instead of me. Eye in the sky, don't you deny, I hold the hearts, you've got the space, and through the gates, despite the shades, reflects an arrow, but you're straight and narrow. And I'm gonna cry. I thought I'm free to go. You said I need a road. I thought I'm sick and tired of that stupid game. I don't wanna lose again. I thought I'm free to go. You said I need a road. Sick and tired of that stupid game. I don't wanna lose again, but you said След като чухме студийния запис на Ива, сега ще ви изпълня песента само на китара, от начало до край.
преди да започнем да учим която и да е песен, е важно ние да сме слушали достатъчно пъти и да разбираме нейната структура. Първото нещо, което направих, беше да си набележа различните части, на които е разделена песента. Имаме куплет, имаме предприпев, припев и свързваща част между припева и втория куплет. Тази свързваща част се появява и в края, след втория припев. Така завършва песента. Следващото нещо, което направих, беше да изкарам акордите по слух. Акордите са следните: ла минор, фа 7, ми минор, до и сол мажор. Това са всичките акорди в песента. Куплетите, както и предприпева, се изпълняват с един удар на акорда по този начин, а припева се изпълнява с страминг, който ще разгледаме след малко. Първи куплет започва последния начин. Това са акордите в него. Ла минор, фа 7, ми минор, сол мажор, ла минор, фа 7, и още веднъж ла минор и фа 7. Когато стигнете до това последно фа 7, след него започва предприпева. Разликата между куплета и предприпева е, че в предприпева акордите се сменят по-бързо. Променя се хармоничния ритъм на песента. Не се сменят на всеки такт, т.е. на всеки 4 удара, а първите два се сменят на всеки 2 удара, на половина нота. Сега ще видим кои са тези акорди и ще ви покажа как се изпълняват. Акордите в предприпева са фа 7, до мажор, сол мажор, фа 7, ми минор, сол мажор. Изпълняваме ги последния начин. Фа 7 и до мажор са на половина нота, т.е. в един цял такт имаме двата акорда. Ето така. След това сол е цял такт. След второто сол имаме един цял такт пауза. Преди да продължим към припева, обаче прави уточнение, че в предприпева, когато отиваме от фа 7 към до мажор, виждаме, че имаме общ тон. На втора струна, първи праг, държим тона до. Този тон е общ и за двата акорда. Това означава, че когато преминаваме от фа 7 към до мажор, е нужно да повдигнем само тези два пръста, втори и трети пръст. От тук до тук. Тоест от трета и четвърта струна към четвърта и пета. Хубаво е да забележим всичките тези моменти, в които имаме общ тон между два акорда или пък просто лесен начин за преминаване, за да може да го включим към нашето научаване. За да може, когато учим песента, когато се учим да я свирим, ние винаги да я учим по този начин, който ни спестява енергия. Отново се връщаме на този принцип, за който говоря по време на целия курс, че е важно да пестим енергия и е важно да свирим с възможно най-малко движения на ръцете. Съответно, в този случай, това, което ще ни спести малко енергия, е да не вдигаме първи пръст въобще. Него не го пипаме, а само втори и трети. От фа 7 към до мажор. Така, вече стигнахме до последното соло и свирваме го. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 и вече стигаме до припева. Припевът е с акорди ла минор, до мажор, ми минор,
сол мажор. Тази схема се повтаря 2 пъти, но е с strumming. Ето така. Преди да мина към свързващата част от припева към втория куплет, ще разгледаме strumming патърна по-отблизо. То е down, up, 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 down, up. Когато преминавам от един акорд на друг, може би забелязахте, че си повдигам пръстите на лявата ръка малко преди да стъпя в другия урок, в другия акорд. Това създава много естествено усещане, създава естествен звук на акустична китара, която свири. Обикновено последния удар, който правя последния струм, е по този начин със свободни струни. Сега ще ви го покажа много бавно. Ще свиря акордите на припева много бавно, за да видите къде си повдигам пръстите на лявата ръка. Това е в общи линии The Strumming Pattern. Непосредствено след последния акорд, който е сол, преминаваме към свързващата част между припева и втория куплет. Тя представлява strumming върху акорда ла минор. Тогава влизаме във втори куплет. Тази свързваща част представлява 4 пъти ла минор. 4 пъти означава 4 такта ла минор с The Strumming Pattern от припева. Моят съвет е да изучите всяка от тези части отделно. Примерно започнете с куплета. Да разбираме музика не означава да сме чели теория за музика, а означава да сме слушали много музика и да сме вникнали в това, което чуваме. Тоест, ако вие чуете тази песен няколко пъти и разберете кои са нейните части, дори да им дадете други имена, примерно вместо куплет, пред припев и свързваща част, може да ги наречете Джон, Макс, Ринго и Пол, примерно. Макс, не знам откъде, може би от Maxwell's Silverhammer, Wink Wink. Както и да наречем различните части от структурата на една песен, е важно ние да осъзнаваме кои са те, да знаем как звучат и да знаем защо те са по определен начин. Това знание го разбираме с времето, с слушането. Примерно, любимата ми музикална част от тази песен е пред припева, когато отиваме от Фа7 до Сол. След това Фа7, Ми минор, Сол. Смятам, че това е майсторска композиция и този акорд сол, той създава очакване за припева. Той създава предусещане за... След като се научите да свирите отделните части, моят съвет е да ги свирите с записа на самата песен. Това е много полезен начин да учим как се свири, защото имаме истинската музика до себе си и се опитваме да правим това, което чуваме. Това развива нашия слух
развива нашето усещане за ритъм и ни доближава до музиката, която харесваме. Това беше всичко за днешният урок. Надявам се ви е бил полезен. Ще се видим в следващото видео. Чао от мен!